Здравейте, мили мои Харибота, и добре дошли в един нов епизод на 3, където днес ще играем отново 3 рандом страшни игри, от които първът се казва A Man Outside. Има някакъв човек отвън и не ще трябва да го гледаме. Ако тези видеа ви харесват, искате още епизоди на 3, ударете бутона за харесване, абонирайте се на Харибо. Нека сега започваме, защото тези трите игри са в интернет се играят, в браузъра, тъй че са малко по-страннички. Вукабру, како... Чакай, добре, не успява да го прочета това. Не, нов сървър, как... Тая вечер съм свободен. Научи ли? Не. Има човек. Виждам го от прозореца ми. Е? Той стои там от 8 часа. От 8 какво? От 8 годиша. Той прави ли нещо? Не, просто стои. Добре. Каквото и да е. Почти съм готов с вокаб. Не знам какво трябва да е. А, е това. Вокабару. А, нещо да учиш. Каква трудност избира? Лесно, нормална, трудна. Първото е за ESL, за, нали, за малки деца. Средното е за тинейджери и другото вече е за някакви много луди. Еми, нека започнем от Easy. Преди да започна доча, трябва да погледна през прозореца ми да видя дали той все още е там. А, през това. Look outside. Здравейте, господине. Светло е, но той не се вижда. Само се вижда, нали, силуета му. Избрахте лесно, имате 30 думи. Трябва да избера най-близката по значение дума. Identical. Very smart. Very similar. Yes, 1 от 10. Е, корект. Starved. Гладен, тъй казвам. Много гладен, да, много гладен. Very hungry. Ambiguous. Това мисля, че... Two-handed? Не съм сигурен. Не, добре, това не го знаех. Intricate. Това би трябвало да е complex. Точно тъй. Shallow. Not deep. Точно това. На плиткото. Че трябва да погледнем. Добре, той се е преместил чуват с някакви листа, обаче то няма на дървета, се вижда, че няма листа. Погледнахме го. Accurate. Трябва да е correct. Да. Eliminate. To destroy. Да унищожим. Widespread. Някои сфери. Easy to use, exists everywhere. Да. Upbeat. Това трябва да е cheerful. Collapse. To fall apart. Точно те. Я да погледам. Добре, върнал се е там. Не му хареса явно там, където беше до дървото, тъй че и то пак не дай го погледна. Браво! 9 от 30. Did the mystery man murder? Мистериозният мъж убилите. И някакво такова. Stone face. Какво прави сега? Нищо. Просто стои. Чака някой. Мене. Добре, ам още, нали, две да направя. Omnivore. Това е eats anything, ако не се лъжа. Точно така. Primary. Most important. Да. Evade. To Оп, отива на другата страна. Сега пробва другото дърво. Едното не му хареса, се отива на лявото. Evade е to avoid. Така. Garbled. Нещо със мина тук думите. Добре, той се още е там. Garbled, това не знам какво е всъщност. Bad smelling, лошо мирише, инцидентно нещо, hard to understand. Предполагам, че е трудно да се разбере. Да, добре. Rigid, unmoving, concealed, hidden. Някаква кламина. Ей, и куче има. Добре, името се още е там. Advocate, to support. За дървото. Добре, това дърво му хареса. Даже щупи един клон. Иска да си го запази. Да го покаже на децата му, ако има. Manipulate, influence someone. Ми да. Enhance, to improve. Не. Are you paying attention? Не, добре, там е, питаме, оглеждаш се, внимаваш ли какво правиш? Гледаш ли този човек отвън? Negligent е... Not paying attention. Negligent е човек, който не, нали, не знае кой се случва около него или като цяло. Ето го. Той все още е там. Уау, и това го минахме някъде на сега. Той още, нали, жив ли си? Той се опитва да се скрие зад дърветата. WTF? Може би трябва да звънеш на майка ти, тя е на работа. Е, добре, звъни. Не знам какво правя. Звъни на майка ти, да я знам, че той е там отвън от един час.
Значи мога да направя решение да звъна на майка ми или да извикам той е нашия приятел. Нека звъни на майка ми. Аз казах, че искам звъни на майка ми, ще звъни на майка ми. Ай, да ви. Good, text me after she gets here. Добре, ще се обадя на майка ми. Добре, пиши ми като тя... Че, when she gets here... Това ли написа, когато дойде тук? Нека започнем с C. Я да говорим този. Все още и там. Resist to fight against. Insecure. Unsafe? Не. Да, unsafe. Странно. Deceive. To lie. Чай, бето се мърда. Да лъжеш. Vanish. Оп. Как се пренесе на това да родове? Пробва отново. Пробва новите води. Vanish е to disappear. Да изчезнеш. Ние ще изчезнем ли? Solitary. Оу. Oh, alone. Alone in room. Alone. Solitary тук ми дава сам. Сам в стаята ти. Сам в къщата ти. Да, да видим. Бре, то си още там. Alone. Добре. Suspicious. Oh, сега пак е за другото дърво. Абе, чува се едно изкачва някаква стълба от време на време, но малко... Хм, странно. Suspicious е... Seems strange. Има много хубави езуци. Допада ми това. Obsessed. Talented at something или haunted? Haunted? О, мага, добре. Не знаех кой от двете. Endure. Тук са скри думата. Какво се случва? Няма го. Къде е човек? Тук ли? Не знам къде е човека. Да свършиш нещо, да имаш идея, да минеш през нещо. Мисля, че е те. Да, е ерор. Как ерор? Този го няма. Какъв ерор? Правилно отговорих. Си... Чуват с някакви странни звуци. Sinister. Evil. Urhanor. Please restart up. Какво? Ама аз избрах правилното. Please, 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 please. Моля. Рестартирай приложението. Чай, как го минах? Чай, да звъна. Рестарт, какво? Reject е to refuse, да откажеш. Браво, прави. Браво. Оп, някой звъни. О, не. Каква е тази снимка, бе? Има нещо долу на стълбите. И ни слизаме да отворим. Sorry for making you leave work early. Did you see him outside? Съжалявам, че накрая тръгнеш да спреш рано от работа, видя ли го отвън. He was there from now, I swear, and he was hiding. Come upstairs and look. А, ця, майка ни се е прибрала, ние се извиняваме, нали, че сме я извикали. Той беше там отвън един час поне и се е крил. Ела горе да го видиш. Yes, he kept trying to hide and... I don't know, but I could see him through my window the whole time. Да, той се е крил и през цяло време го виждам през прозореца. Какво? What do you mean? How did I see him through my... Какво? Като сложа мишката и се виждат някакви листа. Това е нашия прозорец? А това е добрия край. Barely. Едва. Сега ще се опитам да направя другия край, което предполагаме да звънем на нашия приятел да го извикаме. Стигнахме до тази част на игричката, където трябва да звъннем на нашия приятел този път, да видим какво ще каже. I'll bet he'll run off if a car pulls up. Добре, дай ми 5 минути. Значи, ни му каме, ела, обзалагам се, че ще избяга, като види някаква кола да минава, макар че ни колите ги чуем, а може сме някои други коли, а някое друго местенце по-далече. Еми, ето ги последното. И сме 30 от 30. Тъй, че всичките ги направих правилно. Ето 30 от 30. Отново същата снимка. Пак някой звъни на вратата. Hey dude, thanks for coming. Did you see him outside? Боря, че дойде, видя ли го отвън? Good at all, he's leaf, car. Супер, казах ти, че ще се тръгне като види някоя кола да мина. Хайде ела на горния етаж. Yeah, he was hiding behind trees and криеше се за дървета и... Не знам, не го виждах през прозореца ми през цялото време. Какво? Ако искаш, кажеш как съм го виждал през прозореца ми. Е, това е добрия край. Добре, нека пробвам да сгреша всичките. Чай, какво? Тук пише, този мъж отново ли отвън, как знаеш това, дълга история, ще се добре за сега, през това, този път ще ти помагам. Какво ще ми помага? Направих първото, всякакво, все още разучавам. Да се обадя ли на някого? Не, това няма проработи, просто ще се върне. Тогава какво да правя? Направи си и другото. А трябва ми още време.
скоро ще ти пиша. Интересно, този път даже нарочно сгрешавам всичките. Това са някакви нови неща. Този път казваме, път се крие, това е толкова странно. Открих нещо. Мисля, че е телефона ти. Телефона ти, което го привлича, значи трябва да си махна телефона. Не, когато приложението рестартира, се гличва. Точно преди да рестартира. И какво? Чай листо? Какви са тези листа сминат си горе? Преди да се рестартира, ехо, и то спря да пише. Моля те, не ме оставяй. Листо, листо, листо. Нека направим последното. Аз за сега ще направя 0 от 30-ките. И ако се чуете, да, все още е навън. Проверявам го през всеки въпрос почти. Нека не сега, ще стане рестартира се отново. Той път трепери. Това е нещо различно. Резист. Сник. Готово. Всичките са грешни. Оп. Здравей. Странно, той го видях. О, не. Сега нямаме никой, който да ни помага, мисля, че. Тоест не изяде? Или той... нещо си не знам. Хей, джуджуринг, хей, ти ли звънна на звънеца ми? Чух звънението, но никой не беше там. Вдигни си телефона. Сега трябва да му взвъннем. Сериозно, няма ми отговориш, нали? Няма ми вдигнеш. Ако си вкъщата ми, това не е забавно. Защо ми отвори прозореца? Има листа и пръчка на всяка в стаята ми. И цялата ми стая мирише на гъби. Да. Това беше лошия край. Его мога го погледна. Еми това беше първата игра, A Man Outside, която много ми допадна. Преди съм харесвам някакви такива игрички, дето нали просто цъкаш и не трябва да правиш чак толкова с неща. Това е нещо интересно. И ми харесват игри с, да казвам, различни краища. Допадна ми тая игричка и нека отиме към втората. Втората игра се казва Last Train Home, последния влак за вкъщи. До някъде е базирана на почти някаква истинска история. Не точно, но... Те казваме вдъхновена да го наречем по такъв начин. Нека видим, ето ни нас. А мога да... Това не е пътя, на където трябва да ходя. Добре, значи не трябва да се връщаме. Тук има някакъв господин спи. За. Добре, нека продължаваме. О! Към някакъв. Здравейте, господин, що пушите? Damn, this lighter doesn't work. О, тази запалка не работи. Добре. Не му работи запалката. О, някакво момиченце тук се радва. One, two, back on my shoes. Добре, радва се, там и си пее. Така, нека има в следващия вагон, какво ще има? Някой друг. Лошо и е. Тя просто не обича да пътувам с влак толкова много, ама се налага понякога. No, this is not it either. Не, това също не е. You there, young man. Ти там, млади човеко. Have you seen the latest papers? Виждал ли си най-новия, т.е. чел ли си най-новия вестник? I've been looking for it everywhere. А не, дали съм го виждал най-новия вестник, дали имам. Търси го навсякъде. If you happen to find it, please bring it to me. Ако го откриеш, просто моля те донеси го, защото е наистина много вестници или там някакви други харти. А това е заключено? А, добре. Значи в момента търсим вестник, предполагам. Ти имаш ли? Не. Все още е лошо, няма да и се подобри. На нея, яде. 3, 4, lock the door. 3, 4, заключи вратата. 5, 6, get your fix. 7, 8, don't be late. Има ли още? 9, 10, you're not my friend. 9, 10, не си ми приятел. А, добре, започна от начало. Така, я да имаме това. Има ли вестник? Не, то спектинално му трябва. А, не, чай, тук е вестника. О, hey there, brother, I didn't see you there. О, здравей, не те видях там. Is there something you need? Има ли нещо, което ти трябва? Oh, you want one of my newspapers. Ой, искаш един от вестниците ми. Well, for sure, brother. I can only give you one door or I'll get cold. Може да дам само един или ще ми е студен. Which one do you want? Кой искаш? Този? Няма значение. Този? Не знам кой е този. Here you go, sleep tight, brother. Добре, благодаря. Този ми даде вестник. Нека да го дадем на оня човек. So, не имах опция да взема някакъв вестник или просто да не взема вестник и реших да взема вестник. Не знам дали е правилно, пише тоя вестник. Заповядай. А, the papers you're holding. А, той е вестника, който носиш. Точно това е, което търся. Благодаря ти. Ето, вземи това. Запалка.
Добре, той вече му трябва тая запалка. Така, еми нека да я дадем на този човек, дето иска да се запали цигарката. Дем, какво ще ни даде той? Hey kid, that lighter you're holding, could you let me borrow it? Hey, нали тая запалка, моля ми да дадеш за секунда да я използвам. Ah, that hits the spot. Ah, това е много приятно. You know kid, this was going to be my last cigarette. Знаеш ли, това ще да ми е последната цигара? I was going to retire from the force to... Щях се пенсионирам от военните, да кажем по такъв начин. Или от полицията, не знам къде работи. After this last train ride, I go home and see my family. След това пътуване с влака, последно пътуване с влака, ще се прибера, ще седя с семейството. Here look a picture of my dog, Enchi cute. Ето виж снимка на кучето ми, не е ли сладко? Anyway, kid, smoking is bad for... Все пак пушенето е лошо за теб, което не е така. Here's a bit of info. Ето ти малко информация. The last who's sick between those two cars... Ево? Значи за момичето, което е там иска да повръща, ще ми кае нещо. She dropped something of hers early. Тя изпусна нещо нено по-рано. I saw a child took it. Видях, че едно дете го взе. Тоест, тая, която се проскача, невероятно. What could a child want with something like that? Какво може да иска дете с нещо такова? Anyways, kid, take it easy. Тая, нали? Внимай. Какво имаш ти? Hi, мистер. Здравейте, господине. You want what that lady dropped? Искаш това, което тая жена изпусна ли? Добре. Но трябва да отговориш на въпрос или въпроси. Готов ли си? Хайде да започнем. Какъв е въпросът? Which way do you think the train is going? На къде мислиш, че влака отива? Това не го гледах. Значи на изток или на запад? Нека изберем запад. Значи това си мислиш? Ха-ха, грешно. Това е трик въпрос. We're not going east or west. Не отиваме нито на изток, нито на запад. Играта ми даде два избора. Не мога да си направя някакъв друг. Where exactly is it that we're going? Къде точно отиваме? Забавен си. Не трябва ли да знаеш къде искаш да отидеш, преди да се качиш на влак? Тъй като ми отговори на въпроса, ето заповядай. А, хапчета. По-добре да ги дадеш на нея, възможно е скоро. Тя се разболява. Нали, става и още по-зле. Хей, мадам. Намери ми лекарствата. Не е много по-добре. Ти ми спаси живота, не мога да повярвам. Чакай. Това е много грешно. Ти не трябва да си тук. Слушай, трябва да си тръгнеш. Бързо последвай ме. Идвам. А, накъде? И теб те няма. Чай, детето го няма. Ай, този го няма. Ай, този го няма. Никой няма. Насам? Да, тук не можех по-рано да ходя. О, не. Къде отивам? О, не! Този влак е пълен с дух. Това е паежна? Защо тези вагони са изоставени? Гледайте колко много паежна има човек. Няма да се отвори. Добре. А, къде отидох? Не, запалката ми. Ехо. А, май има някой. А, приближите това, че ай, детето се приближава лека плека, вижте. Аз не мога да се движа. Че, каквото май са. Преобразува се в паяк. Детето, майко, какъв е той паяк? Quick get in here. Бързо, влез тук. Къде? Влязох ли? Да, наистина. И се остави тя да е паяк, някак си. Това беше много близо. За малко да станеш нейна храна. Или още по-зле. Благодаря, че ми помогна. Но трябва да се махаш от тук. Този влак не може да те закара вкъщи. Всичко, което трябва да направиш, да се завъртиш 7 пъти. 7 пъти. Не забравяй. Явно това е моята спирка. 7 пъти? Как се завъртя 7 пъти? Може би ще се срещнем отново. Запомни. 7 пъти. Добре. Как се завъртя? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Омага, стана наистина. Сега сме в правилния влак? А, ние сме спали, чая, че въбутнах за секунда. А, къде сега? На къде? А, на сам трябва ти. Добре, чакай.
Не мога минало там. Добре, значи мога излеза през вратите, ама чай проверя тук другата. Не, и тук не мога. Добре, значи единствено мога да сляза от влака. И аз изчезнах в бялото. Вау, добре, но яка е игричка. И все още запазвах им поне запалката. Това беше играта Последния влак за вкъщи. Където явно бяхме заспали и сънувахме някакъв кошмар, обаче след това просто се събудихме и се прибрахме. Но яка е игричка, допадна ми. Имаше някаква историка, хареса ми. Нека отиваме към третата и последна игра с този епизод. Ето ни в третата игра, която се казва Don't Let Her In. Или преведено не я пускай вътре. И това пише тук, че е кратка страшна игра за това да си сам. Еми, нека почваме. Трябва да направим цял екран. It's been weeks since your father left. Седмици е откакто баща ти се тръгна и си напълно сам. Самичък. Сам самичък. Последното нещо, което той ти каза е да не я пускаш вътре. А, мой избера. А, добре. Еми нека. Дали има разлика? Ай, ще избера момчето. Четвърта седмица. Значи 4 седмици сме сами вече. You wonder when that will come back. Чуеш се кога баща ще се върне? Човек, къде е той? Къде, как те е изчезнал за 4 седмици? Омага, ето ни и нас. Добре, не избрах точно този герой. Имаше доста повече детайли като го избрах, но ще играем като Оранджада. Нека видим. Значи където има така стрелка. А, точка, мога да цъкам. Време вратима и доле. Та ще кажем тази. А това е банята. Да се погледна, да не се погледна. А, има избори. Да се погледна. Е, тъй да, изглежда на мене наистина. Добре, я да не се погледна. Просто не се гледа наистина. Това трябва да стаята на нашите. Да, спаната на вашите, обаче ти не влизаш там, не трябва да влизаш. Добре, няма да влизаме в спаната на нашите. Нека им на долния етаж. А, тук по друг начин управляваме. А тук пак много хубава нагоре надолу, на другите стаи не можех. Какво е това? А, тук има на долния етаж, какво има тук? Да ям или да не го ям? Човек, даже не знам какво е. Просто ми да, ем, или го яш, или не го яш. Мога гледам телевизия сигурно. Добре, чай да не гледам какво има тук, какви други неща мога правим. А, писмото, което баща ти е оставил. Чай, за сега няма го прочитам. Това е радио, мисля, че. Да. Какво има друго? Хладилник. Добре, нека прочетем първо писмото. Какво пише? Не я пускай. Синема. Нека отворим хладилника, да видим какво има вътре. Всичко се е развалило. Чук-чук. Мога ли да правя други неща и без да я обърна внимание? Здравей! Ти си розова, аз съм оранжев. Sweetheart, миличък, добре ли си? Моля те, пусни ме. Това може да е майка ни? Няма да пусна. Игнорираш я. А, you hope she doesn't come back. Надяваш се да не се върне. Нека им радиото какво. Emergency broadcast, значи нещо се е случило. И се повтаря, да. You're tired, you need to sleep. Изморен си, трябва да спиш. Добре, изчакай. Искам да погледам малко. Не мога да спа на дивана, докато гледам телевизия. Нищо. А, добре. Нищо няма по телевизора. Това долу да го изям, ляй ще го изям, що не. Изяж го. И прави опен. А, консерва. Има вкус на. Тоест, грешен вкус има седно. Добре, мога ли още да ям? You can't eat more, не можеш да ядеш повече. Предполагам, че тази игра ще има пак няколко края и трябва да внимавам какво избирам. Омага, нека да спим. You decide to sleep. Решаваш да спиш. Пета седмица. Чакай, една седмица спим ли е от? You've run out of food, you're starving. Вече свършва ти храната, нали, умираш от глад буквално. Ами аз консервата я изявах. О, какво е това? Ама някакви неща. А, спалната на нашата има нещо по земята там. Бойде свали се явно. Аз я погледнем. А, имам такова бузите ми се, но да. Да, умираш от глад. Не знам как са тези неща пустините. Something pulls at the door. Има някаква локва под вратата. Да вляза или да не вляза? Ай, влизай се тая. Какво има тук? Я видим. Jump. Какво за бога е това? It's warm. Топло е. Това е някакво... Не знам. Топло е. Единствено това ми дае като информация. Добре, нека е надолу. А, прозореца. Ехо? You hear something outside. Чуваш нещо отвън.
Значи това е входната врата. Нея въобще не трябва да я отваряме. Нека им долу. Ай, тук има такива неща. The shelves are empty. There is no food left. Рафтовете са празни, няма повече храна. Радиото? Нещо се е променило? Every frequency? И стане там, на всяка частота няма... Тихо е, няма нищо. Да го отворя. The road overruns you. You're exhausted, изморен си. There is no food left. All you can do is sleep. Няма повече храна. Единственото, което му правиш е да спиш. Наистина, то... Чук-чук. О, пак ли си ти? А той път не си розова. Миличък, you need to eat, трябва да ядеш. Пусни ме вътре. Не. Игнорираш я. Дръпнах ти завезата. Еми, за съжаление нямам храна. Нямам нищо буквално. Единственото, което имаме да спа цяла седмица. You hear something at your window. Чуваш нещо на прозореца ти. Не, тя е тук. Да погледна или да не погледна? Ай, ще погледна. Дори не знам какво видях. You hear something in your parents' room. Чуваш нещо в стаята на родителите. Еми да, ние видяхме, пишеш нещо. Топло е. Здрасти. За Бога си ти бе, човек. А, трябва бегай, бегай. Добре, бягай. Нямам спринт. Как ще имам спринт, човек? Аз съм изморен. А, ти пътя, трябва да са. Добре. Насам, натам, къде съм? Не знам. Ехо. Това мога ли да го избягам? Не знам. Бяха 4. The creature overpowers you. Значи чудащето ме навива. Надвива, не ме навива. Your consciousness fades. И припада ми. You're somewhere dark and warm. На някое тъмно място и топло си. Не може да се движиш и усещаш нещо да пълзи в тебе. Чувстваш се, нали, на безопасност. Какво за Бога е това? It's been weeks since your father left. А това започва от начало. Той път ще изберем женския герой, да видим дали има някакви промени. Розови сме! О! Той път се появи нещо тук на прозорчето. Нали път не го видяхме. Еми нека им какво ще стане сега. Като я пусна. Добре ли си? Пусни ме. Добре, нека те пусна. Благодаря ти. Трябва да си гладен. Ил. Пошедем, черви. Да го ям. Ай, ще го ям след тая. Добро, момиче. It's squirms in your mouth. Squirms, мисля, че си едно, нали, пръска се в устата ти и го гълташ. Брат, това звучи толкова грешно, се осъзнах. Сега отивай да спиш. Добре, значи не мога да се махнат, или да? Буквално мога просто да легна да спа. Всичко, което му правиш е да спиш седмица, не знаем вече коя е. You're unsure how much time he has passed. Не знаеш колко време е минало. Every day she makes you eat. Всеки ден те кара да ядеш. Тялото ти се чувства грешно, странно. А пак има такива... Чакво? А значи това са някакви такива ларви, черви, аз не знам. На лицето ми ще се... Той път не ми даде като избор да се гледам или да не се гледам. Стаята на нашите... Добре, нещо има на земята, обаче не ми дава да вляза. Нека разгледаме, значи тая... Оп! Ни припаднахме. Your consciousness fades. Your summer dark and warm. You can't move. You feel safe. А, това път е друго, мислях, че е същото. А това е нашата стая. А сега ние сме такъв... Това е някакво... В яйце ли сме? В какво сме? Ето ни отново при това същество. Сега ще се опитам да избягам. Миналия път не знаех точно какво трябва да правя. Сега на другата страна ще отида, но то пак е същото. О! Yes! You trip! Сплъвам! Как се сплъваме, човек? Даже този път не съм ял консервата. Значи, мисля, че това са двата края на играта. Слъп по него избягах от чудовището, там малкото е финтове. И накрая се спънах. И това беше третата и последна игра за този епизод. Don't let her, не я пускай. Успях да открия два края, тъй че може да има и други.
малко се съмнявам, така че ако има други, мога ги напиша долу в коментарите. И трите игри са безплатни, не трябва да си купуват, ще оставя линкове за тях. И ако трябва да избера от трите игри, мисля, че най-ми харесва тая с човека от Ванопа, без да искам почна да я играя и нея. Ако ви е харесало това видео, искате още подобни видео, ударете бутона за харесване, ако не станете Haribo. В GPLBG може да сплатите кода Haribo за още 5% бонус намаление, даже в момента би трябвало все още да има намаление на SteelSeries, така че му проверите. А след няколко дни може да се видим на живо на събитието на GPL, което е GFest, което ще бъде в София. Повече информация за самото събитие и за билет да си вземете, линкове долу в описанието в коментарите. Благодаря, че гледахте, до следващото видео и до виждане!